Барби, специално за вас. Брускети малети, готови са. Следващия епизод на острова на изкушението. Едно момиче ще разбере, че е било лъгано от мъжа на живота си. Колко твои изневери Кристина не знае. Който прави. Един мъж ще забрави за обещанията, които е давал. Едно момиче ще предаде символа на своята връзка на друг мъж. Не пропускайте четвъртък вечер. Поредния епизод на острова на изкушението от 20 часа. Само по Нова телевизия. Разузнаването беше лошо. Кой беше източникът? Местен, старик Фарат. Използвали сме го и преди. Сега къде е? В неизвестност изчезна няколко часа преди престрелката. Сър, поемам пълна отговорност за смъртта на Редник Смитфилд. Вие ли започнахте войната? Не, сър. Изпълнявахте ли възложените ви заповеди? Да, сър. Тогава не сте отговорят. Сутряда ви се връщате в Титка, за да откриете виновниците за смъртта на Редник Смитфилд и да ги предадете на правосъдието. Ако окажат съпротива? Разрешено използването на сила. Слушам, сър. Преследвали сте като издирван престъпник. Беше публично място. Сюзан Смитфилд е дете. Били сте в училището и малко след смъртта на брати. Момчето е четвърто поколение пехотинец. 16 негови роднини са служили в 6 войни, 4 са убити. Това е новина. Вашият тип е бил пред дома им в 4 сутринта. Чували ли сте за краен срок? Какво още имате? Госпожа Смитфилд е готова да даде изявление. Предварителни въпроси? За сега не. Снимки на дома им и разговор с дъщерята? Не. Не съм заинтересуван. Казахте, че това е новина. Малко споделени емоции не са